нещата не са така, както би трябвало за един водещ отбор и за един отбор, който носи това име. И те не са от тази година, не са от този сезон. Според мен те са по-дълбоки и така от години все някакъв проблем се решава, все нещо става, с което всички се надяват, че ще бъде изчистено и все тези неща не се Но регреса е явен и се и очевада. Да, и на место нещата да върват нагоре, те върват още по-зле. Според мен има няколко причини. Едната от причините тук може би ще свържа и така с другият Софийски гранд, че когато бяха двата отбора грандове и когато се бореха за титлата, те бяха само два. И те си останаха, може би това е така, мисълта им е насочена, че те са грандови, трябва да побеждават само с името си. Докато сега виждаме нови отбори, нови проекти, нали, ново финансиране, да не ги изброяваме, тези ги знаем всички тези отбори, които се появиха. Ловеч, Разград, Ботев. Сега Ботев. И само ние сме Левски или ние сме ЦСКА, нещата няма да станат. Трябва много добра организация, трябва много добро финансиране, много добър менеджмент, много добър професионализъм, за да могат тези грандове, даже вече не можем да ги наричаме грандове, ако не оставим огромната публика и хората, които се интересуват от техно, в играта им има много се желае. Може би те са настигащи отбори в момента. Докато едно време скачени всички съдове, се съобразяваха с тези два отбора, всички се страхувах от тези отбори. Сега са насочени погледите към други отбори и те трябва да ги настигат в спортно-техническо отношение тези отбори. Къде според вас изостава най-много Левски? Ако приемам, че играта има две фази или пък в линия, ако се опитаме да анализираме в фаза защита, в срата на терена, в атака, значи, голата статистика показва, че Левски не може да кара гол на ЦСКА вече колко минути, четвърти матч и така нататък. Но ако махнем голата статистика. Според мен, да не изпадаме в подробности къде сега са най-слаби Левски, според мен те нямат този облик на отбор, който би трябвало да имат. Просто облика им на отбор не подхожда на името Левски. И начина им на провеждането на мачовете също е на много ниско ниво. Докато да кажем, ако го свързваме, преди малко говорихме с отбора на Лудогорец, той има стил, е подреден отбор. Нали, в всяка фаза знае как да играе, докато в отбора на Левски нещо не се случва. Може би и грешката е, че там постоянно се сменяват нали, началници, спортно-технически, само президента, мисля, че дълго време да, си е там. Само президента още не да, се още не е самоволнил. Да, постоянно треньори се сменяват и разбира се, това дава отражение на един стил на игра. Трябва явно време, за да може този отбор да показва такива игри, които всичките хора, цялата публика, нали, се надява на това нещо. Така че те са много са причините и затова не бих искал да кажа сега, че те в фаза защита, нали, преди време се говореше, че защитниците са зле, сега изведнъж правят нулеви равенства или пък много трудно падат, пък не могат да вкарат гол. Въобще цялата, цялия така подход, цялата работа трябва да се ремонтира.